Prvo честитам на Левски заслужена победа. Те отиват в семифинале, полуфинале. Да, добро, достоен матч, мисля, за моя момчета. Под 21 година сме средно днеска били. Това е оно, що е добро за български футбол. Не знам како би се случило да сме вкарали първи минута гол и да второ по време, първа минута не беше дуспо. Но просто мислим да сме достойни били днеска. Показахме како идея, како искаме да играме. Опитали сме се да играме още повече агресивно, по-високо, но просто Левски е голем отбор и ние нам дало да им направим проблеми, кои сме искали. Да, точно, това аз казах сега. Просто един отбор не играе добро, зато што е в лоша форма или ми други не дава. Аз мисля днеска да септември ни е дало на Левски да играе како знае, но просто и ми сме се опитвали. Мислим да сме показали нивоа по-големи от втора дивизия, къде се намираме. Кръга на шегата, въпросът на чете, защо Валери Божинов не игра днес? Да. Валери много значи на всички тук. И с негов опит, и с тоа качество кое има като човек. Просто говорих с него, направихме така да играе млади момчета и това е.